Здравейте и добре дошли в The Forex Academy TV, където се потапяме в света на търговията, финансите и инвестирането. В днешното видео ще разгледаме една от най-важните концепции в Forex търговията – какво представлява lot size и как той влияе върху вашите сделки. Ако искате да разберете основите на управлението на риска и как правилният лот размер може да подобри вашата търговия, останете с нас до края. Да започваме. Когато търгувате на Форекс пазара, вие всъщност купувате или продавате валутни двойки в определени количества, наречени лотове. Лотът е стандартната мерна единица за измерване на обема на сделка. В зависимост от вашия акаунт и стратегия, можете да избирате различни размери на лота, което е ключов фактор за управлението на риска. Нека разгледаме основните типове лотове. Първи е стандартният лот. Един стандартен лот е еквивалентен на 100 000 валутни единици. Например, ако търгувате евро срещу долар и използвате стандартен лот, вие търгувате 100 000 евро срещу щатски долари. След това е мини-лотът. Мини-лотът е 10% от стандартния лот и представлява 10 000 валутни единици. Това е популярна опция за трейдъри с по-малки акаунти или за тези, които искат да намалят риска. Трети е микролотът. Микролотът е още по-малък – 1000 валутни единици. Това е чудесен избор за начинаещи трейдъри, които искат да тестват стратегии с минимален риск. Последен е нанолотът. Нанолотът е най-малкият и е 100 валутни единици. Това рядко се предлага от брокерите, но може да бъде полезно за трейдъри с много малки акаунти. Размерът на лота влияе директно върху риска и потенциалната печалба или загуба във всяка сделка. Например, ако търгувате стандартен лот, един пип движение е еквивалентен на $10. За мини-лот, един пип е $1. При микролот, един пип е само 10 цента. Важно е да разберете, че по-големите лотове могат да увеличат потенциалната ви печалба, но също така и риска от загуба. Управлението на риска е ключово. Никога не рискувайте повече, отколкото сте готови да загубите. Уверете се, че сте избрали подходящ размер на лота, в зависимост от вашия акаунт, стратегия и толерантност към риск. Нека разгледаме един пример. Ако имате акаунт с $1000 и използвате микролот или 1000 единици, движението от 50 пипа може да ви донесе $5 печалба или загуба. Сега си представете същото движение при стандартен лот. Тогава резултатът би бил $500. Ето защо изборът на лот размер е толкова важен за успешната търговия. В обобщение, разбирането на лот размера е основен елемент на Форекс търговията. Той влияе не само върху вашите печалби и загуби, но и върху вашето управление на риска. Ако сте начинаещ, започнете с по-малки лотове и постепенно увеличавайте, докато придобивате увереност и опит. Не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате за The Forex Academy TV и да натиснете камбанката, за да не пропускате нашите нови уроци и анализи. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващия път.